Имаше на времето един български писател, според мен е легенда, Богомил Райнов се казваше. Ето го. Той беше енциклопедист, изкуствовед, син на една друга легенда, Николай Райнов. Николай Райнов също беше изкуствовед, също беше енциклопедист, познавач на богомилите, с невероятни творби, които, за съжаление, по времето на социализма не всички бяха издадени или не се издаваха достатъчно активно. След 90-та година могат да се намерят вече част от трудовите му. Наистина е написал съкровища. Но с какво беше известен Богомил Райнов? Тоест, в момента няма да говорим за изкуствоведската им част. Той беше известен с това, че беше писател на шпионски романи, само че за нашия социалистическия Джеймс Бонд. Емил Боев, господин Никой. Това беше неговия герой в голяма част от книгите му. Книгите му, слава Богу, все още могат да се намерят, но което е още по-интересно в случая, защо сега ще разберете, една част от книгите му, 4 поне на брой се сещам, бяха екранизирани. Всъщност май бяха екранизирани повече, но тия 4 нарочно съм ги подбрал, сега ще разберете защо. Има ги в YouTube в свободен достъп. Първата от тях беше Господин Никой с Коста Цонев, 1969 година. Защо е интересен? Защото кадрите са заснети в Гърция и в Франция. И като ги гледаме, улиците им, колите им, блоковите им, къщите им, изобщо от цялата инфраструктура, ами на тия кадри тук, които в момента съм ги подбрал, не се вижда толкова ясно, защото тогава киното, но ако ги изгледате, ще видите, че общо взето с нищо не бяха по-добре от нас. 69-та година, сравнявайки България 69-та година, вижте им техните улици. Пак казвам, интересни са тези серии, които са заснети, в случая в конкретно съм избрал, които бяха в капиталистическите страни. Господин Никой е заснет в Гърция и в Франция. По-голямата част е заснет във Франция. След което идва 77 година, Тайфуни с нежни имена. Снимките са в Швейцария. Това е Аня Пенчева. Виждат се колите, има доста... Ако го изгледате, смятам, че ще ви достави. Това е буквално Швейцария. Пак от същия филм. Няколко серии, Тайфуни с нежни имена, 77 година. Може да сравните България 77 и Швейцария 77 и ще видите, че няма никакви такива остри контрасти, каквито по-късно започнаха да ни се привиждат. Или каквито се получиха в резултат на Рейгономиката. Повтарям, 77 година. А следващия, който е екранизиран, той е от няколко серии, от няколко части, умира и само в крайен случай. 78 година е заснет. Той е сниман направо в Лондон, Сохо, Великобритания. И кадрите оттам, мисля, че тук имах един-два. Това вече... Да, ето го отново. Сега, на тези кадри естествено няма да видите това, за което ви говоря. Просто ви ги показвам чисто илюстративно, но ако изгледате самия филм, естествено ще видите това, за което говорим. Ще видите сравнението. Пак от периода, когато е все още Коста Цонев, пак Емил Боев и пак нашия Джеймс Бонд също беше ценител на женската красота. На женската, не на мъжката. Сега не знам какъв Джеймс Бонд готвят, но нашия поне тогава, пък и те и техните тогава, техният също беше ценител на женската красота. Тогава бяха Шон Конъри, тогава беше... Други бяха, както и да е. Това е 69-та, 77-та и 78 година. Почти 10 години, които ще видите кадрите в Гърция, Франция, Швейцария, Лондон, Сохо, Великобритания. И тия, които са над 55, над 60 години, всъщност над 60 трябва да са, или поне около 60, могат да си спомнят как изглеждаше тогава България, малката им родина, малкото родно място, да видите колко по-добре бяхме. Наистина бяхме много по-добре. Аз си го спомням ярко. Не знам за другите колко им е повреди на паметта от BTV-та, от нови, от смрадове, средства за масова реклама, агитация, дезинформация, реклами, пошлоти, простоти, порнография, но аз го помня. Защото не ползвам телевизори. Имаше още една екранизация. Денят не си личи по заранта. Мисля, че беше 6 части. Аз тук съм приготвил кадри само от 2. 1981 година. Тогава вече в ролята на Емил Боев беше, мисля, че беше Павел Чернев, ако не греша. Това са кадри. Това вече е Наум Шопов в ролята на Сеймур. И тук кадрите са от Дания, Германия и пак Швейцария. Дания, Германия, ето Ваня Цветкова, Дания, Германия и пак Швейцария. Ако ги изгледате отново, пак ви казвам, даже и в YouTube, ако не ви се дърпат с някакво по-добро, по-хубаво качество, ще видите и ще сравните. 69-та година, 77 година, 78 година и 81 година. Гърция,
Франция, Швейцария, Лондон, Сохо, Великобритания, Дания, Германия и пак Швейцария. Това ме блъсна като влак, честно ви казвам. Ние бяхме по-добре от това, което на нас там ни показваха. Ние наистина живеехме в по-добра среда, бе, хора. Тъй, че не знам дали има смисъл да ви натрапвам моето мнение. Няма какво да ви казвам. Пуснете си ги и си ги изгледайте сами. Тия, които имат памет, които са живели тогава. Това ми е условието. Тия, дето за 55, още по-добре около 60-те, вие си ги пуснете и си ги изгледайте и си спомнете. Без значение от коя част на България сте. От село, от малък град, от голям град, от среден град, от столицата, без значение. Цяла България беше по-добре. Цяла България беше много по-добре. Не просто по-добре. Така че ще видите това, което видях и аз. Гърция, Франция, 68 не бяха по-добри от България тогава. Вижда се по кадрите, по улиците, по дрехите на хората, по всичко. Швейцария 77 също не беше кой знае какво по-добре от България тогава. По същите видим с просто око неща от улицата, отбита на хората. Лондон, Сохо 78 година също, Дания, Германия, Швейцария 81 година също. Но аз тогава не спрях до тук. Да ви кажа честно, пак казвам, това се случи 2016 година. Сега ще ви обърна внимание към една много малка, много тънка прослойка от вас. Това е само за ценители и познавачи, т.е. към четящите. Тук не очаквам на това видео днес да дойдат 1000 човека. Даже не съм сигурен, че ще има и 500. Даже се очудвам как в момента сте 393. Ама, пак казвам, за ценители и познавачи. Те никога не са много. Та, обръщам се към четящите, които тогава са чели Павел Вежинов. Особено Нощем с белите коне. Той също беше екранизиран. Филма е от 1985 година. Вижте Софийските улици тогава. Вижте хората. Ето да ви покажа. Не мога да увелича, за съжаление. Иван Иванов. Не са много чисти кадрите. Но филма е за гледане и книгата е за четене. Вижте сюжетната линия на Нощем с белите коне. За какво се бориха, какво ги вълнуваше тези хора от това време, какви им бяха мечтите, от какво се възмущаваха. Това са много важни неща, които показват кой народ на какво ниво е, бе, хора. На фона на мечтите на Шурия, на Роки, Поли, който мечтаеше да стане колектор и да работи за лихвара Гацо. Вижте мечтите на тия хора. Като ви казвам, вижте мечтите на тия хора, това не бяха киноизмислици. Това беше света около нас, около мене. 85-та година много добре го помня. Наистина беше така. Павел Вежинов буквално е фотографирал и записал истински истории за истински хора тогава. Между другото, ако искате, вижте и кръстникът. Отново. 72 година. Манхатън, Ню Йорк, САЩ. Вижте дрехите, вижте колите, вижте сградите, вижте хората. България през 1972 година по-зле ли беше? Не мисля. Даже съм убеден в обратното. Вижте, ако искате, френските филми, италианските филми. Например, с Ален Делон, Брижит Бардо, Жан Габен, Клаудия Кардинале, Луи Дю Финес, София Лорен, Марчело Масторяни, даже 2 кадъра имаме с него. Вижте как изглеждаше Италия и Франция в тези филми. Лукино, Висконди, Фелини, всички останали големи режисьори тогава. Вижте как изглеждаха хора. С Жан-Пол Белмондо, с Ален Делон, с екшените. Вижте как им бяха дори и колите. Те също не бяха по-добри от нашите. Трушляци караха, бе. Трушляци караха, бе. Само най-богатите и банкерите, единици там министри се возиха на някакви малко по-големи, уж предположително лъскави коли. За смъртта на един негодник, например, или 3 мъже за убиване, ако гледате Ален Делон и така нататък. И вижте годините. И си спомните какво беше България тогава. Мисля си, че ако разгледате Франция и Италия от началото и средата на 70-те години, обърнете внимание отново на дрехите, на бита, на стандарта на хората, как тогава се обличат. Градовете, улиците, магазините, колите им бяха ли по-добри от нашите тогава? Честният отговор е не, не бяха. При нас всичко беше по-добре. Тогава, защо така стана? Ще ви кажа защо. Социалистическото кино ползваше ленти Орво и Свема.
Май имаше още няколко вида, но общо взето това беше качеството. Цветното беше по-слабо цветно. Вие го видяхте даже преди малко на кадрите от БНТ-то, на екранните снимки. С лош контраст, зърнесто и не е много добро. Въпрос на качество на лентата. САЩ вече правиха своите филми с по-добра оптика, с по-добра техника и с по-добри ленти. Кодак, японски, не американски, японски. Аха, сега вече е лесно. Всички са на цифра и технологиите са почти еднакви за всички. Тогава обаче харесвахме като малки деца, по ширенията. Шаренкото беше хубаво. Не виждахме какво стои зад него. Не виждахме това, което беше пред очите ни, че техният свят тогава не беше по-добър от нашия свят сега. От нашия свят тогава. Не е толкова, че да се заслужава да предадем нашия и да поискаме да станем част от техния. Не разбирахме какво имаме и какво ни предлагат като шаренко. През 1991 година Комисията по бедността към ЮНЕСКО направи изследване на бедността. Изследването е направено в източноевропейските социалистически страни. Не, излагах ви, не 91, 86-та година го правят. 86-та година Комисията по бедността към ЮНЕСКО прави изследване на бедността в Източна Европа и в Съветския съюз до Урал, т.е. до територията на континента Европа. Т.е. източноевропейските страни, плюс тази част от Съветския съюз, която беше в рамките на континента Европа. Установява, че в Източна Европа, включително СССР до Урал, бедните са 14 милиона души по техните критерии. На цялата тази територия, на всичките тия страни, на цялото това население, те намират 14 милиона души по техните критерии. През 1996 година, точно 10 години по-късно, същата тази комисия, по същите тези критерии, прави същото това изследване на същата тази територия и установява 168 милиона бедни под чертата на бедността. Въпрос е, къде отиде имуществото, личното богатство, изобщо индустрията и всичко останало от 168 минус 14 на 154 милиона човек. Били са 14 милиона бедни на толкова държави? Да ви ги изброявам ли? Полша, Чехословакия, Унгария, Румъния, България, Югославия, Албания, Съветския съюз. Всичките до Урал. Но те до Урал тогава живееха над 60% от населението, то в момента са даже почти 80%, 80 и нещо процента от населението са до Урал. В момента тогава около 60 и нещо 70% от населението живее до Урал в Съветския съюз. И какво се получава? Тогава на всичката тази територия, дето може да се говори поне за едно 200-250 милиона население, са намерили 14 милиона бедни. 10 години по-късно, след демократизацията, след колонизацията, така наречения преход, 168 милиона. Плюс 154 милиона бедни. На 200-250 милиона, не знам колко точно са били до Урал, не по-малко от 200, но може и да са били 250, защото само Съветския съюз беше 300 милиона. И от тия 300 милиона със сигурност 50 милиона не са били отвъд Урал. В момента са около 28 милиона отвъд Урал, да решим, че тогава са били 50, нека да са били 50. Но той Съветския съюз беше 50 милиона. Полша беше 30 и нещо 40 милиона. Ние бяхме 10 милиона. Чехословакия беше 10 милиона. Унгария беше 10 милиона. Румъния беше 23 милиона. Югославия беше 18 милиона. Като ги натрупаш всички тия, какво става, бе? Ми става едно над 300 милиона, 14 милиона бедни. И след което се получава 168 милиона бедни. Що? Ще ви кажа що?